Аз искам да поздравя и аз отбора на Струмска слава, отбора две група, нали, комплименти за това, което показаха на стадион Тича. Коментара, мисля, че можеш по-рано да си решиме този матч. Старахме доста положение, комплименти на техния вратар. Доволни сме, защото преминаваме в другия кръг. Нямаме контузии, имаме матч в сряда, така че като цяло погледнато от матч сме доволни. Няма перфекционизъм, защото можеше някакси по-така убедително да го спечелим този матч и да го затворим още първото по време. Не стана. Но пак ви повтарям, нямаме контузии, запазихме хора, които ще разчитаме в сряда на тях, тъй като имаме, мисля, че важен матч. Никога не сме си помислили за, може би, за момент, че няма да продължим и другия кръг. Но така са теглите си обстоятелства, без контузии и запазване на футболисти, които ще разчитаме в сряда на тях, мисля, че е много добре премина. Въпрос? Добре.